Здравейте, скъпи приятели! Аз се казвам Рая и днес ще си говорим за запознанството ми с Боши. Но първо хидратирайте се. Ето е как чашката ми. Хидратирайте се, защото е много топло. Така, ако чувате гръмотевици, защото аз съм с микрофон, може да не се чуе. Ако се чуват, това е защото ще валим. Може би. Но така, да започваме. Така, аз танцувам хореография. Аз съм хореографска паралелка. И баба ми и майка ми много харесват как пея. И искат да ме запишат. Искат да ме запишат да пея. Но няма как на живо. Съжалявам, че има гръмотевици. Защото трябва да ходим с превозни средства до там, после да се връщаме и това просто на тях ще отнеме много време. И намерихме начин онлайн. Баба ми някак си по чудо намери Божидара Велчева, тя така се казва. Намери я и започнахме първия ни урок. Така показах и всички песни, които съм научила докато съм танцувала. И тя много се зарадва, питаме как се казвам, на колко съм години. И пишете долу в коментарите колко песни съм научила до сега. Да, пишете долу в коментарите, на края на видеото ще ви го съобща. Така. И, нали... ми започна да вали. Така че може и вътре да се преместа. Ще видим, ако много започне да вали. Така. Нали, много добре ни протичат уроците за сега. И спечелих второ място, вие го знаете, на фестивала ми в моето училище. На живо. Просто това е уникално. И гривничката, която си нося, харесва ли ви? Тя с ключ сол. Ето, чакайте. Може наобратно да се вижда. И е много сладка. Ето я. Как гърми! Май ще вали доста. Но по-добре, защото има много пожари и тъкмо да ги загасат, вие знаете. Така, да продължаваме. И ето, аз имам една книжка, която с нея, сега ще ви прочета нещо любопитно. Тя е за... Опа, съжалявам, че докосах микрофона. Тя е за фолклорните области. Сега ще ви прочета нещо любопитно. Като най-стари приемаме песните, свързани с календарните празници, които отговарят на целогодишната трудова дейност на народа. Новогодишни, коледни, лазарски, гергьовденски, деня на пролетното равноденствие. И други случаи през пролетта. Песните, свързани с летните полски работи, копън, жътва, сенокос, съжалявам, седенкарски, сватбърски, хороводни и други песни. И така, сега ще ви изпея една песен. Тя се казва "Китка ти падна ден". Но започваме. Сам да спина малко водичка. Опа.
Киткати падна дено. А не, съжалявам, обърках се. Защо всеки път го бъркам това? Също така замирисан дъжд. Така. Тук ми рекли хората, че имам ли бе хубаво, че имам ли бе гиздаво, че имам ли бе гиздаво, че имам ли бе хубаво. Ой, дено, сребърно вретено. Ой, дено, сребърно вретено. Пък аз не зная де седи, де седенкува, пък аз не зная де седенкува. Ой, дено, сребърно вретено. Ой, дено, сребърно вретено. А тя ми била комшика, по двор кът ходя, виждам я. Мисля да влезна вътре, така че ще спра за малко. Здравейте, скъпи приятели, вътре съм, нека да продължим. Ще започна от начало на куплета. А тя ми била комшика, по двор кът ходя, виждам я, на прага стъпвам дома ми. По двор кът ходя, виждам я, на прага стъпвам дома ми. Ой, дено, сребърно вретено. Ой, дено, сребърно вретено. Киткати падна дено. Киткати падна. От висок чардак дено на бял мермер камък. От висок чардак дено на бял мермер камък. Дей гиди дено, бяла дено, сребърно вретено. Дей гиди дено, бяла дено, сребърно вретено. Че я намери дено, че я намери. Едно лудо, младо дено, младо неженено. Едно лудо, младо дено, младо неженено. Дей гиди дено, бяла дено, сребърно вретено. Дей гиди дено, бяла дено, сребърно вретено. Пазвая сложи дено. Пазвая сложи. Едно лудо, младо дено, младо неженено. Едно лудо, младо дено, младо неженено. Дей гиди дено, бяла дено, сребърно вретено. Дей гиди дено, бяла дено, сребърно вретено. Пазвая сложи дено. Пазвая сложи. Пазвая сложи дено близко до сърцето. Пазвая сложи дено близко до сърцето. Дей гиди дено, бяла дено, сребърно вретено. Дей гиди дено, бяла дено, сребърно вретено. И сега, много ще е сладко това.
ще ви покажа моята котка. Тя е голяма и се казва Маци. Сега ще ви покажа, само да слезем да видя къде е.